Преди да започнем, искам да ви задам един въпрос. И той е: колко от вас са казвали това? От понеделник започвам, но този път сериозно. Просто нямам достатъчно воля да продължа. Правил съм го много пъти. Ако сте го мислили или казвали, добре дошли в клуба. Аз също съм го казвал. И не веднъж. И знаете ли кое е най-интересното? Повечето хора вярват, че затлъстяването е въпрос на математическа задача, на някаква логика. Яш по-малко, движи се повече, стискай зъби и ако не успееш, явно си слаб и нямаш никакъв характер или капчица воля. Само че аз мисля, че това е грешна посока за мислене, защото данните не показват това. Например, в България ситуацията става все по-тревожна. Почти едно от всеки 3 деца е с наднормено тегло. Статистиките сочат, че българските деца са начални позиции по затлъстяване в Европа. При възрастните положението също не е розово. Имаме ли отговор на въпроса защо е толкова трудна битката с затлъстяването? Толкова години, толкова разговори в студията и като че ли всеки път изоставаме и губим тази битка. Защо? Над половината българи са с наднормено тегло, а приблизително 1/3 вече са с затлъстяване. И сега въпросът е: наистина ли вярвате, че изведнъж милиони българи са решили да станат мързеливи? Наистина ли вярвате, че дядо ви е имал повече воля и характер от вас? И че баба ви е имала повече дисциплина? Или мислите, че вашето дете е морално по-слабо от вас в миналото? Аз не мисля така. И според мен това е една от най-големите заблуди, на които сме решили да вярваме днес. Защото през последните 50 години нещо друго се е променило и се е променило драматично. И това не е човекът. Той е същия, който е през последните 100, дори 200, дори 300 хиляди и повече години. Голямата промяна е индустриалното производство на храна. Днес срещу вас не стои просто една баничка. Срещу вас стои индустрия за милиарди, за трилиони. Мислете за хора, които изучават психология, хора, които изучават твоя мозък, хора, които изучават текстурата, вкуса, миризмата на храната. Дори звука от отваряне на опаковката. Sound engineers and manufacturers work really hard to get that sound just right. Момента, в който точно ти ще огладнееш. Дори колко време трябва да дъвчеш хапката, която си отхапал. И целта далеч не е нещо да ни нахранят с нещо, което ще ни засити. Целта е да посегнем към още една хапка. И още една, и още една. Сега някой ще каже: станал конспиратор. Но истината е, че това просто е бизнес модел. Но това дори не е най-лошото. Най-лошото е, че повечето хора мислят, че се борят с една вафла, когато всъщност се борят с армия от маркетолози, инженери, психолози и учени, които работят само и единствено върху това храната да победи мозъка ви, респективно волята ви. Potency and the reward power of these ultra-processed foods can trigger an addictive response that leads them to consume these in such a compulsive way that even if they want to cut down, even if they know it's killing them, they find they can't stop. И днес искам да ви покажа с какво всъщност си имаме работа, защото ако разбираме по-добре врага, ще имаме по-големи шансове да го победим. И може би за първи път ще разберете защо не сте провалили диетата, а тя е била обречена още преди да започне. Добре, Стан, да приемем, че си прав. Да приемем, че проблема не е просто в това, че хората са станали по-мързеливи. Което не е вярно. Те са станали по-мързеливи, но това не е проблема. Както и да е, тогава възниква един много интересен въпрос. Кога точно се случи всичко това? Защото, ако погледнем човешката история, затлъстяването в мащабите, в които го виждаме днес, е сравнително нов феномен. Дядо ми, например, не помня да е броил калории. Баба ми не ми е говорила нито за кето, нито за фастинг, нито за палео или за ниско въглехидратно хранене. Всъщност си беше майсторка на торти. Нещо повече, нямали са хората нито фитнес гривни, нито са имали приложения за следение на храната. И въпреки това по улиците не е имало толкова много хора с наднормено тегло. И това е факт. Неоспорим факт. Защото ако теорията за липсата на воля е вярна,
трябва да приемем нещо доста по-абсурдно. Че някъде през последните няколко десетилетия милиони хора по света едновременно са решили да станат мързеливи. Американците, европейците, българите, децата, родителите, бабите, абсолютно всички в един и същ момент. Това ми звучи като да кажем, че през 75-та година човечеството колективно е решило да загуби характера си. Аз не вярвам в това и учените все повече започват да не вярват. Защото, когато погледнем статистиките, виждаме нещо много интересно. Не, че човека се е променил драматично, но средата около него вече се е променила много драматично. Представете си, че вземем един българин от 60-та година. Вземаме го направо от селото. Даваме му кисело мляко, яйца, сирени, домати, боб, печени картофи, месо, плодове, домашен хляб и щипка сол. После го качваме в машина на времето и го оставяме в един модерен супермаркет. В Lidl, например. Човека вероятно ще реши, че е попаднал в епизод от научна фантастика. Ако има как да знае какво е това. По рафтовете, представете си, десетки хиляди продукти. Цветни, лъскави, хрупкави, сладки, солени, протеинови барове, детски храни, био, веган, с захар, без захар, с добавени витамини, протеини, с колаген. И почти всички крещят едно и също. Вземи ме, купи ме, изяж ме, купи още, зареди се. Нека да има диетично. И тук в мисленето забелязах една мисъл, която ме притесни. Може би хранителната индустрия изобщо не се конкурира с другите марки храна. Може би тя се конкурира с нашето внимание, с нашия самоконтрол или най-пряко с нашата биология. A lot of competition out there, and food companies make their money by the amount of products we consume from them. Защото ако успее да ви накара да изядете само още една хапка, тя печели. А ако успее да ви накара да си купите още един пакет, печели още повече пари. И тук внимание, един интересен факт. Хранителната индустрия има специален термин за един от тези трикове. Трик, който е толкова прост, че вероятно сте попадали на него десетки пъти, без изобщо да го осъзнавате. Добре, да видим един от тези трикове. Ще ви задам въпрос. Кое според вас се изяжда по-бързо? Една пържола, една купа боб, една салата или един голям пакет с чипс? Отговорът е очевиден, нали? Чипса. Ама защо? You don't typically think of this as being a soft food because it's a bit crunchy, but actually after that initial crunch you can just crush it with your tongue, right? It's got no resistance at all. But in terms of the calories per gram, it's got way more calories than even a very fatty burger. So the softness and the energy density mean that you consume it incredibly quickly. And there's a food industry term for these very light, puffy foods that melt in the mouth. It's called vanishing caloric density. Gone. Когато създават един хранителен продукт, те не мислят само за вкуса. Не, въобще не е това. Това е най-малкият им проблем. Вкуса ще го измислят. Те си мислят колко силно ще хрупка дадена храна, колко бързо ще умекне, колко усилие трябва да положиш, за да го сдъвчеш. Виж колко интересно. Колко бързо ще поискаш следващата хапка. Говорят за време между двете хапки. Вземете, например, един морков. Трябва да го грезете. Ябълката трябва да я дъвчете. Една пържола, пак трябва да си се потрудите, особено ако е жилава. Ето как работи. Мозъкът ви получава вкус, получава удоволствие и получава награда. Но храната буквално изчезва от устата толкова бързо, че естествените сигнали за спиране на храненето просто не успяват да си свършат работата на време. И точно за това се случва нещо супер странно. Никой не казва, например, дай да изям още 3 пържоли. Къде сте го виждали? Но колко пъти сте си казвали, добре, ще се взема само още едно чипче, още една солетка или последна вафла. И след 5 минути гледате празния пакет и се чудите, кой го изява, да не са ги намалили, инфлацията ли ги сви някак? Аз лично съм го правил и го правя. Особено с солети великове. Имайте предвид, че това не е спонсорирано изказване. Просто ми харесват. И подозирам обаче, че не съм единствения. И тук започнах да се замислям за нещо още по-интересно. Ами, ако това изобщо не е случайност,
Ами, ако храната, която се продава най-добре, не е тази, която не засища най-много, а тази, която трудно можем да спрем да ядем, тогава какво? Добре, да приемем, че храната е направена така, че да я ядем повече. Окей. Тогава възниква един много интересен въпрос. Защо просто не си кажем стига толкова, няма да ям повече? Защото никой не си купува пакет чип с идеята да го изяде целия наведнъж. Представя се, няколко щипки само се взема с храната за вкус. Никой не влиза в магазина и не казва: днес ще изям половин килограм солети. Напротив, плана винаги е един и същ. Само малко, само веднъж, само за вкус, само още една вафла и някак си мистериозно по средата на филма пакета с пуканки, с солети, с чипс мистериозно изчезва. Но има и още. Хранителната индустрия има едно много интересно наблюдение. Те знаят, че човек не яде само когато е гладен. Напротив, яде също когато му е скучно, яде когато е тъжен, яде когато е под стрес. Също си хапва когато гледа телевизия, когато кара колата, когато работи, когато празнува, когато се прибере уморен, когато просто има нужда от нещо приятно. Тоест, те не продават решение на глада. Никой не се опитва да те засити да не си гладен. Те продават решение на емоцията. Защото никой не казва: днес съм супер нервен, че изпраскам 1 килограм краставици. Просто мозъка иска нещо друго. Нещо сладко, нещо солено, нещо мазно, нещо хрупкало, нещо познато, а най-добре комбинация от всичко изброено до сега. И тук попаднах на една идея, която лично на мен ми промени начина на мислене по тази тема. Може би не ядем тези храни само защото са невкусни. Може би ги използваме като най-евтиното успокоително на света. Като лекарство. Имали сме тежък ден? Вафла. Скарали сме се с някого? Сладолед. Гледали сме мач? Чипс с бира. Прибираме се вечер уморени? Нещо за грискане? Соледки и чипсче. Не, наистина, замислете се. Колко реклами сте виждали, в която човек еде броколи от щастие? Аз лично не помня нито една. Но шоколад, пица, сладолед, газирано, чаша винце. Там рекламите са пълни с приятели, с любов, с семейство, с успех, с коледни празници, рождени дни, победи и почивки в чужбина. И така започна да задавам един доста неприятен въпрос. Ами, ако не купуваме просто храна, а всъщност купуваме чувства, ако не плащаме за чипса, а плащаме за онзи комфорт от 10 минути след тежък работен ден, и ако всичко това е вярно, тогава битката изобщо не е между вас, мен и една вафла. Битката е между древния човешки мозък и индустрия, която е разбрала този мозък, може би по-добре, отколкото самите ние някога ще можем. Добре де, ама защо този тип храна е навсякъде? Има един човек, на когото дължим честта за това. Казва се Клод Хопкинс, живява в началото на 20 век и е един от най-влиятелните рекламисти в историята. Ето за какво става въпрос. В началото на 1900 година американците не си миели зъбите въобще. Почти никой. Не защото са били мързеливи, а по-скоро защото не са имали какво такъв навик. Хопкинс обаче получава задача да продаде паста за зъби Пепсодент. И вместо да говори за здраве, той прави нещо гениално. Той не продава пастата, той им продава усещането за чист език след миене на устата. И след само няколко години цяла Америка започва да си мие зъбите. Сега да се върнем на хранителната индустрия. Тя използва и е научила урок. Не продавай храна, продавай момент. Именно нещо за киното, нещо за офиса, нещо за след фитнеса, нещо за пред телевизора. Всяка ситуация от живота ви вече трябва да бъде свързана с определена храна или дейност. Най-добре с повече калории. И след като навика е там, вече не им трябват реклами. Вие, ние сами ще свършим останалото. И може би най-голямото постижение на хранителната индустрия не е въвеждането на нов вкус, на нова рецепта или на нов продукт. А може би е това, че ни е убедила, че е напълно нормално да похапваме непрекъснато. Добре, до тук стигнахме до извода, че храната е направена така, че да я ядем повече. После, че тя се продава чрез емоции. После,
че продава навици. Ако те не се конкурират помежду си кой продукт ще ядете за основните си хранения, ами ако основното състезание е какво всички ние ядем между тези хранения, защото замисли се, закуска, обед и вечеря ние ще ги измислим някак. Проблема са всички тези междинни неща, навици, емоции, които са ни приучили да следваме постоянно. Замислете се, закусвате, после кафе. След кафето нещо сладко, после второ кафе, нещо малко към него. Към обяд вече нещо поогладняваш, нещо да хапнеш преди обяда, по време на обяда, с обяда и след обяда. След обед, пак спак на енергията, пак нещо сладко, вечер се прибираме, нещо за грискане на ресторанчето, както каза сервитьора, за вечеря, филмче, пак нещичко сладко, хрупкаво, мазничко. И така става, че преди години сме имали закуска, обед и вечеря, а днес сякаш едем постоянно, през целия ден, докато сме будничи, докато сме легнали. И тук излиза интересния въпрос. Кой ли би имал интерес от това? Например, ако аз продавам ябълки, няма как да ви накарам да ядете ябълки в 10 сутринта, в 12, в 2 след обед, в 10 вечерта и след това в полунощ. Но ако имам денонощно магазинче и продавам вафли, снаксове, барчета, чипсове, гранирани енергийни напитки, алкохол, тогава във всеки един свободен за вас момент, в който минете покрай моето магазинче, е момента, в който мога да направя нова продажба. Не е ли така? Например, виждали ли сте реклама, която да казва изчакай до вечеря? Аз не съм виждал, а за вас не знам. И знаете ли какво друго интересно? Дори начинът, по който ги назоваваме, езика ни се е променил. Не казваме ще обядвам, ще вечеря, а казваме ще гризна нещо, ще клъвна, ще взема, ще снакна, брънч. А това понякога се оказва няколко стотин калории, които дори не помним, че сме изяли. А го правим всеки ден. Може би проблема не е това, че хората ядат твърде много храна на основните хранения. Може би проблема е това, че сме забравили какво означава изобщо да бъдеш гладен. Защото ако през целия ден имаш по една хапка тук, една там, мозъка ви никога не получава шанс да си каже добре, сега съм сит, повече не искам. И точно тук има нещо иронично. Цялата индустрия, която уж не спестява време, всъщност постоянно ни кара да мислим за следващото хранене. И един пример от моята работа. Имам един клиент, нека да го наречем, както обикновено, Георги. Идва при мен с класическа история. Опитвал бил всякакви диети, спирал бил, почвал бил, заед, деца и така нататък. И винаги чувствал, че е виновен. После провал, после започва пак и така. И в един от нашите разговори ми казва нещо, което не съм забравил и непрекъснато някак си ми се връща в ума. Стан казва, проблема е в характера ми. Аз просто нямам воля. Много обичам да ям сладко. Това е много често. И аз го питам. Кажи ми, честно, имаш ли чипс, нещо сладко у вас? Той вика да. До дивана ли е, в шкафа ли? Къде го държиш? Той прави пауза, вика, имам една купа на масата, имам в шкафа, имам и кутия с бомбони, някой ако дойде на гости. И аз му казвам, Георги, ти не тестваш характера си, ти тестваш статистиката. И статистиката не е на твоя страна. Ето какво съм разбрал след толкова години като треньор, но и като практикуваш за мене си. Хората, които успяват, не са тези, които имат най-желязна воля. Това работи до време. Успяват хората, които правят добрите избори по-лесни. Това е. Не купуват бокуци, не ги вкарват от тях, не ги държат на видно място. С други думи, те не се тестват ненужно. И може би дисциплина изобщо не е да устояваш на някакво изкушение или да мислиш за воля, имаш ли, нямаш ли дисциплина. Може би дисциплината е да не създаваш излишни изкушения. Какво мислите вие? Има ли смисъл? Оставете отдолу в коментарите. С други думи, не сме обречени. Но със сигурност трябва да знаем кой е врага и трябва да спрем да се бием на неговото бойно поле с неговите правила. Докато подготвях това видео, си мислех, че ще говоря основно за храната, от кой ъгъл ще го подема и какъв в крайна сметка трябва да е извода. Но май, говорихме за нещо много по-голямо от храната, само и единствено. Защото храната не е единственото нещо, което се бори за нашето внимание. И това е известен факт. Телефона иска да го скролваме още малко. Социалните мрежи искат още един клик, един лайк на приятелката, сърце и така. Хазарта иска още един залог, рекламите искат от нас още една покупка. И навсякъде се вижда един и същ модел. Разбери как работи мозъка, създай навик, спечели клиент и то за цял живот. Оказва се, че сме задавали от край време грешния въпрос. Питали сме се защо не мога да спра, защо нямам воля. А правилният въпрос е кой печели
от това, че аз не мога да спра. И когато си зададем този въпрос, нещо в собственото ни мислене се променя. Чувството ни за контрол. Не можем да забраним чипса от производство. Не можем да махнем рекламите. Нямаме такава мощ. Не можем да променим хранителната индустрия като цяло. Факт. Но можем да разберем и променим правилата на играта. А човек, който знае правилата, вече не е просто жертва. И ако има едно нещо, което искам да запомните и да ви припомня от това видео, то е, че не е това, че имате слаба воля, мекушав характер или нещо такова. Напротив, няма нищо грешно с вас. Просто сте родени, сме родени с мозък, създаден за свят, в който храната е била рядкост. И някой използва в негово предимство точно тази информация. Манипулират ни с емоциите ни и ни карат да ги задоволяваме с храна. Не е честно, но е как стоят нещата. И също така живеем в свят, в който едни от най-умните хора на планетата работят всеки ден върху това да изядете още една хапка. И още една, и още една. И тук вината не е ваша. Но след като знаете вече как работи играта, вината може и да не е ваша, но избора е ваш.